Пожарът в Пирин овладя на втория ден след пламването. Огнената стихия над Кресненското дефиле е почти изцяло потушена. Предполага се, че огънят е тръгнал от електропровод. Каква е ситуацията в момента и какви са щетите? Там е Екатерина Николова. Здравейте! В гората над Кресненското дефиле вече няма и помен от огън. Остана само чернилката, която напомня за големия размер на щетите. Хиляди дървета, които изгоряха, широколистна и иголистна растителност. Огънът се разпростря на 800 декара. 250 души участваха в погасяването на пожара. Еди! Край, уйде! Бегай! Огънят, който тръгва от електропровод, превижда Слави. Бегайте нагоре! Префърли край, тя префърли. Префърли, петък, префърли. Префърли, вагай. С моите работи влезахме да обядахме и усрещата гледаше, чути един голям гръм около 4 пъти и тръгна едно голямо кълбо огън. Момчетата подават сигнал до 112. Пристигат пожарните и започва битка с огъня. Е, така сега. Трябва да тупаш, трябва да лопаш тук, да тичаш по ворота. През нощта обстановката беше изключително сложна. Духаше много силен вятър, което затрудни екипите, които дежуреха тук през цялата нощ. На няколко места прехвърли ивиците, които бяха направени през вчерашния ден. Пожарът се разпростира на 800 декара гора над Кресненското дефиле. Контура е горе-долу чертан. Границите, периметъра на пожара на горещата площ. В гасенето се включиха общо 250 души и много техника. Всички хора са в момента по терен, а пристъпва се към окончателното потушаване на пожара. Хората са оборудвани с гръбни пръсткачки и с ръчни инструменти за гасене на пожара. За щастие, пожарът е далеч от населени места и въпреки, че изцяло овладян, дежурни групи ще наблюдават района още няколко дни. Предстои залесяване на изгорелите участъци в гората. Щетите от пожара все още са в процес на изясняване. От противопожарната служба обаче успокояват, че огъня не е успял да покоси цялата гора. Информация на Екатерина Николова. Благодарим за това.